детският клуб прави състезание за търсачи и аз искам да спечеля. Направо ги разбих тези вълни. Кокосови смутите? Идеално. Благодаря, скипър. Това е животът. Няма телефони, няма напрежение, никой не вика... Барби, Барби, Барби! Имаме спешен случай! Челси, какво става? Детският клуб прави състезание за търсачи и аз искам да спечеля. Аз съм победител. Винаги побеждавам. Състезание за търсачи, криеница. Ако има награда, по-добре не ми се пречкайте. Ето списъка. Ще се разделим. Барби и Стейси тръгват заедно. Скипър, ти си с мен. Среща тук в 14.00. Има ли въпроси? Да, пише да направим снимка на коралов риф. Как планираш да стигнем до там? Добре ли си, Барби? Това е парка! Първият предмет е капачка. Едва ли е трудно да я намерим. Бинго! Снимка на коралов риф готова! Може ли помощ? Гъди-гъди-гъди! Гъди-гъди-гъди! И без това имаше вкусна пластмаса. Намери ли капачката? Опа! Вече имаме снимка. Без да споменаваме това, това и това. О, леле, каква талантлива Мида! Остана ни кокосов орех. Трябва да се покатерим на някоя палма. Как път не? Наистина ли това пише? Мъкни ли сте от лицето ми? Опа! Кокосово смути, да, ще бъде страхотно! Дръжте кокоса! Обратно към плажа! Ще спечелим състезанието! Да му се не види! Мислих, че сме първи! Имаме всичко от списъка. Плюс няколко сътресения. Разочарова ли се? Бяхме заедно и се забавлявахме. Беше направо страхотно. А вие трябва да сте следващите. Наградата е за второто място. О, супер! О, не!